Здравейте, приятели, и добре дошли в подкаста на Реалистимо. Този епизод е адаптиран от видеоверсията на подкаста ни, който можете да гледате в YouTube или на realistimo.com. Здравейте, дами и господа, с най-новия епизод на Реално за емоциите с нас, Мартин и Вихрен. Днес гост ни е Иво Димовски. Иво е спекулант в сектора на емоциите. Той живее в чужбина, но инвестира в България. Здравей, Иво! Разкажи ни малко за теб, къде живееш, защо инвестираш тук, какво значи спекулант? Много ви благодаря, че съм тук и на двама ви. Първо искам да ви кажа, страхотен бизнес модел имате, нали, правите страхотни иновации, така че благодарности, че правите иновации на българския пазар. За хора като мене, които идват от чужбина, това е страхотно. Казвам се Иво Димовски. Спекулант е силна дума, но истината е, че много от инвеститорите в България сме такива, в крайна сметка. Според мен има една нотка на негативизъм в спекулацията, защото едва ли не правиш пари отгоре на хората или някакси изкарваш повече от някой друг, което според мен не е точно правилно. Ти просто се възползваш от пазарните условия, които в момента има. Аз съм живял много години в Германия, 14-15 години. Сега сме в Швейцария поради моята работа, която по принцип си имам. Аз се занимавам с продажби от много години, дигитални продажби, SaaS, така наречения Software as a Service. В Германия, живял съм в Ирландия много години, в Америка съм участвал в IPO-та на компании, така че моят профил е много далече от имотите по принцип. Много далече от имотите. Аз съм човек, който по принцип, нали, ако някой ми види CV-то в LinkedIn, ще каже: хей, ти си за чужбина, няма какво друго да правиш, трябва да си там, си живееш ония хубавия начин на живот. Истината е, че за мен имотите са били абсолютно хоби и нещо, което аз виждам като възможност. Защо? Защото за мен всеки един юнит, който правя, дали ще го правя с цел препродажба бързо на зелено, или ще го правя с цел fix and flip, или ще го правя с цел с long-term rental или short-term rental, за мен той е като мини бизнес. И това много ми харесва, защото има така наречения P&L, Profit and Loss, да ти имаш едни доходи, след като го направиш, имаш едни разходи. И за да направиш тази система да работи, то е много семпл. Трябва просто да правиш един плюс. И колкото повече плюс правиш в тези имоти, толкова по-добре. За много хора да допълня, ми задават въпроса: Иво, защо ги правиш тези неща? Защо не си работиш работа, не си изкараш бонусите? Защото те изобщо не са малки, нали, Швейцария. Истината е, че на мен ми харесва играта. Играта на парите. Как можеш да направиш от нищо нещо и как можеш бързо да развиеш някаква идея. И пазари като България са страхотни, защото те са развиващи страни. Много хора не разбират, че в развитите страни там има много правила на това как се случват бизнесите и няма отрасли, където има вакуум. Вакуум в смисъл възможности да развиеш нещо бързо, защото има глад на тази услуга. Аз виждам България едно страхотно място за тези неща. Добре казано, на фона на всички, които смятат, че България е зле, като пък казваш, че България... Sample complete. Ready to continue?